добиваме пергела в точка P1, а разтвора на пергела е P1K1' или P1K1 секонд, което всъщност е едно и също. Защото отсечките P1K1' и P1K1 секунд са равни. Само ние в момента да го правим с вас. Ако искате го правете с мен, ако искате първо гледайте, няма никакво значение. После така или иначе аз ще го повторя още веднъж. И така, с център P1 и радиус равен на P1K1 секунд, нагоре от K1 секунд до отсечката P1-3 изчертаваме дъга. Видяхте ли? Сещаме се, че разстоянието между K1' и K1 секунд е сантиметър и половина. Сега вижте какво ще направим. По самата дъга, надясно от правата P1-3, ще отмерим сантиметър и половина и ще сложим една отметка. Няма да слагаме никакво буквено означение. Видяхте ли къде я сложих отметката? Ще покажа още веднъж. И така, погледнете. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, сега ще съединим с права P1 и R1'. R1' е крайната раменна точка. Само че, след като съединим P1 и R1', няма да изчертаваме цялата права. А погледнете, там където линията P1, R1' пресича дъгата, там ще направим една отметка. Отново ви посочвам къде се получи отметката при мен. Готови ли сме? Щом сме готови, сега от отметката по посока на часовниковата стрелка ще отмерим отново сантиметър и половина. И ще сложим втора отметка. Така, пак ще повторя, защо на два пъти отмерваме сантиметър и половина. Защото това е разстоянието между K1' и K1 секунд. Ако сме готови до тук, погледнете какво ще направим. Съединяваме с права линия P1 и последната отметка, която която отбелязахме. Готови ли сме? И погледнете. Това, което ще направим е на нивото на P1'
да изчертем една къса спомагателна линия. Виждате ли къде е изчерта? Готови ли сме до тук? Така, след като на нивото на R1 прим изчертахме късата спомагателна линия, сега забиваме пергела в P1, пергела до R1 прим, т.е. радиус P1 F1 прим. И с този разтвор на пергела засичаме спомагателната линия, спомагателната отсечка, която изчертахме преди това. Там, където се получава засичането или пресичането на дъгата с спомагателната линия, ще е новото местоположение на точка F1 прим. И така, готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, ще се върнем на отметката, която отбеляза сантиметър и половина от правата P1-3 и тази отметка е сантиметър и половина по дъгата от окръжност, измерена по часовниковата стрелка или в случай може да кажем и надясно от правата или отсечката P1-3. Действаме по същия начин. Съединяваме с права линия P1 и отметката. Мъничко над раменния контур изчертаваме една къса спомагателна линия. И така, готови ли сме до тук? Добре. Ако сме готови до тук, забиваме пергела отново в P1. Радиус този път равен на P1-3. И със същия разтвор на пергела ще засечем късата спомагателна отсечка, която построихме последно. P1-3. Засичаме късата спомагателна отсечка. Виждате съвсем, съвсем мъничко над раменния контур. И съответно там отбелязваме точка 3 прим. Сега остава да изчертаем две отсечки с прави линии, естествено, щом са отсечки. И да съединим с плавна линия R1 прим и K1 секунд. И сме абсолютно готови с нашата трансформация. И така, едното бедро на свивката в раменния контур е P1-3. Второто ще бъде P1-3 прим. Съответно, с права линия съединяваме P1 и 3 прим.
Единният контур вече ще се състои от две отсечки. B4 прим, 3 и 3 прим, R1 прим. Но става дума за новото местоположение на точка R1 прим. И сега съединяваме с права линия точка 3 прим и R1 прим в новото местоположение. Сега не ни остава нищо друго, след като сме изчертали отсечките P1, 3' и 3', R1', с криволинеен контур ще съединим R1 секонд и R1', като пак правя отмятане, че става дума за новото местоположение на точка R1 прим. И сме готови с трансформацията на свивката.